Здравейте! Днес ще ви покажа програма, която ще ви помогне да трансформирате скучните 2D снимки в 3D анимации, като им придадете живот. За тази цел ще използваме програмата Immersity AI, позната още като LeiaPix, но за да не се обърквате, ще ви оставя линк, както винаги, под това видео. Първото, което трябва да направим, е да се регистрираме в програмата. Кликам на Sign In и за да създадете акаунт, трябва да кликнете тук на Create Account, след което да си напишете вашите имена, вашият имейл, дата и година на раждане, след което кликате на Next. И тук трябва да създадете една парола, като ви препоръчвам да използвате голяма буква, малки букви, цифри и някакъв отличителен знак, като решетка, процент, нещо, което да е специален знак. Кликаме на Не съм робот и сега трябва да познаем снимките, на които има светофари. Избирам ги всичките. Кликам на следващ. Отново мотоциклети, потвърждаване, след което кликам на Next. Трябва да приема тяхната политика. Кликам на Confirm или потвърди. И сега трябва да вляза в моят имейл, за да верифицирам акаунта си в Immersity AI. И от тук мога да верифицирам своят акаунт. Сега вече мога чрез Sign In да вляза с моята парола. След което от тук мога да кача снимка от моят компютър. И снимката, която качих, изтеглих от платформата StockSnap.io, която ви показах в предното видео, като написах Nature и ми се генерираха най-различни снимки, след което кликнах на Free Download и изтеглих тази снимка. Сега в момента я качваме в Immersity AI, за да я направим в 3D анимация и да й вдъхнем живот. Тъй като снимката ми е с много голяма резолюция, а платформата поддържа 10 до 10 мегапиксела, тук ме уведомява, че моят файл ще бъде автоматично намален, за да можем да работим с тази платформа. Аз ще кликна на ОК. Платформата сама ще свърши тази работа. Изчакваме, тъй като това понякога отнема до минутка или две, в зависимост от вашата интернет връзка също. И това, което ни се появи тук, е самата снимка, като този воден знак не трябва да ви плаши, тъй като в момента, в който я изтеглим, той няма да съществува. И тук имаме опция дали снимката ни да е 3D с 3D движения или просто да е 3D снимка. Аз ще наблегна на движението, като тук имаме стил на анимация, както и тези стилове ги имаме и по-надолу. Сега ще пробвам с вертикално движение, хоризонтално, в кръг, в перспектива. От тук можем и да преобърнем движението да е наобратно. Можем да използваме зум, т.е. да се приближава и намалява. Следващата опция да я увеличим наляво, в центъра и вдясно. Като тук имаме и настройки. С тях можете да се поиграете. Например, тази определя фокуса на самата снимка. Можете самият фокус да го увеличите и да го дадете вдясно или вляво, но внимавайте тук, тъй като ако прекалено много увеличите, виждате как се размазва. Така че аз бих оставила всичко по средата, за да е хубаво качеството на нашето клипче после. От тук можем също да определим до каква степен ще е забързано или забавено движението. Тук имаме и точка на фокус и общо взето това са ни настройки. Когато се регистрирате, вие можете да използвате до 100 токена. В момента, в който тези токени се изчерпат, платформата ще ви предложи платен план.
Затова аз лично ви препоръчвам, преди да изтеглите снимка, която сте генерирали в 3D анимация, да пробвате всички опции, да пробвате с най-различни снимки, докато си харесате една, тъй като платформата няма да ви вземе токени, ако сменяте самите снимки. Но в момента, в който решите да ги теглите, тогава ще ви бъдат взети токени. Как да сменим, ако това, което сме създали, не ни харесва? Тук от Upload и сме отново на началната страничка. Можем да качим друга снимка, например тази. Отново съобщението, че нашата снимка ще бъде намалена. Нейните пиксели ще бъдат намалени и току-що нашата снимка се визуализира. Аз ще я дам на зум. Аз лично предпочитам да използвам зум в дясно. На мен ми изглежда по-красиво, или в перспектива. Като ще кликна и на ревърс и тук настройките ще си ги оставя така. Просто ще увелича броят на движенията. И в момента, в който съм готова, ще кликна на експорт. И тук имаме няколко опции. Да е в видео MP4 с 3D движение, да е в GIF или PNG в дълбочина. Ако избера MP4, трябва да кликна на Next. И тук имаме няколко плана. Първият е безплатен, няма да има воден знак или watermark. Можете да използвате това видео също така и за комерциални цели, но самата резолюция ще бъде 720. Тоест, нашата резолюция няма да бъде много добра, за това ще ни бъдат взети 30 токена. Премиум, това е с много по-добро качество, но тук ще ни бъдат взети 60 токена и отново няма да имаме watermark, но пък резолюцията ни ще бъде наистина невероятна. Тоест, за лимитирания план имаме безплатно, тук имаме 30 токена. И вече за премиум с 60, аз ще я изтегля с премиум, за да ви покажа качеството. Кликам на Next, кликам на експорт и сега ще кликна на Download, за да видя какво съм създала. И това е моето видео. Качеството е абсолютно невероятно. Ще се върна назад, за да експортирам този файл с безплатната версия. И кликам на експорт. Сега ще го изтегля. Това е качеството с безплатната версия. Както виждате, има огромна разлика, когато си платим с било то с токени, или има вариант, ако ги изчерпаме, да се регистрираме в платформата с друг имейл, за да започнем отново на чисто с 100 токена, или другият вариант е платформата да ви предложи да се закупите токени. Има цени, можете да разгледате. Напомням, че останаха няколко дни до началото на нашия курс Facebook страница за бизнес с безплатен маркетинг за тези от вас, които искат да са с нас следващият един месец, да научат стратегии за оптимизиране на тяхната Facebook страница, как да работят с изкуствен интелект и много други неща, които ще им помогнат за разрастването на техният бизнес, да имат и повече продажби. Оставям линк под това видео. Много ще се радвам да сте с нас. Курсът ще бъде в затворена група, ще продължи един месец, за да можете да интегрирате информацията и да я приложите. Групата, която се заформя към момента, е прекрасна, само от позитивни хора, така че ви препоръчвам с две ръце и аз лично много бих се радвала да се присъедините. Чао и до следващото видео. Предстоят много видеа, в които ние ще използваме не само изкуствен интелект, а и много тактики и стратегии, които съм сигурна, че ще ви помогнат за разрастване на вашия бизнес, да бъдете по-креативни, защото, както обичам аз да казвам, ние живеем във втори ренесанс и това е дигиталният ренесанс. Много се радвам, че бяхте отново с мен. До скоро!